заснет в автосервис Автомото Калев. Здравейте, приятели! Ние сте в подкаста на първата Васил Друмев, град Стражица. Ние ще интервюираме автомонтьор в автосервис Автомото Калев. Здравейте, моля, представете се. Здрасти, казвам се Калин Цонев. И това е моят сервис. Добре. Така, как решихте да станете автомонтьор? От малък при баща ми той правеше автомобили. Така. Колко време ви отне да се обучите за тази професия? Доста време си още се уча. Как изглежда един обикновен работен ден при вас? Това е много различно. Някакъв се отцапна души, някой път минава леко и спокойно. Кои умения са най-важни за един добър автомонтьор? Да общува с хората. Често казвам. Да е спокоен и да не бърза. Има ли неща, които повечето хора не знаят за тази професия? Предполагам, че има. Кои са точно? Къде и как се учи човек да стане автомонтьор? Има и училища, обаче най-вече и практиката. Практика, стаж в някакъв сервис и така нататък. Най-вече трябва да има интерес човек. Препоръчвате ли учениците да започнат практика още в училище? Да, няма лошо. Който има мерак, да се занимава с това. Що? Има ли възможност за развитие в кариерата, например ставане на диагностик или отваряне на собствен сервис? Има, да. Има възможности. Стига да се занимава. Кои са най-честите проблеми, които ремонтирате по колите? Това е много още казвам. Проблемите са много. Особено по по-стари. Ходова част. Двигатели. Трудно ли е да се работи с съвременни коли, които имат много електроника? Не. Като имаш нужната информация и нужните инструменти, не е трудно. Само че е скъпо. Какво най-много ви харесва в работата ви? Не още така. Не знам. Има ли интересна или забавна случка от сервиза, която бихте споделили? Или много трябва да споделям. Има много случки. Да, трябва да Кажете споделям. една. Не знам. Много са. С един приятел сваляме една автоматична скоростна кутия. Обаче не бяхме източили добре маслото. И като я дърпахме назад, той дъмкия беше тук до чорапите масло. Какво бихте казали на учениците, които се колебаят дали това е правилната професия за тях? Имат желание да пробват. И потребни добре, ако не потребни да пробват с други. Ако можете да ремонтирате някоя кола от миналото или бъдещето, коя била и защо? Бих ремонтирал някоя стара машина. Изгорян двигател. Бих направил за кеф. Ако не е, още по-добре. Каква марка коли се чупи най-много?
Те са някакво марки. Да я казвам поред. Казвай ги. Ще на два вида автомобили. Японски и всички останали. Като японски по-малко се чупят. Ако останали се надпреварват. Mercedes, BMW, Audi, Volkswagen и т.н. И така, приятели, благодаря, че